откриха мозаично пано пред входа на детска ясла Слънце. Творбата е на студентка от факултета по изобразителни изкуства към Великотърновския университет и е озаглавена Полет на въображението. Скъпи дечица, имам удоволствието да ви представя тематичното мозаично пано Полет на въображението. За неговото реализиране яслата кандидатства през миналата година октомври пред катедра сценопис на факултета по изобразително изкуство към Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий. През октомври екип на факултета посети детската ясла и се запозна с архитектурата на сградата и къде ще бъде подходящото място за реализиране на проекта. До февруари месец бяха изработени 4 проекта и не бяха представени. В интерес на истината всички бяха много красиви. Проектът е одобрен през месец февруари тази година и реализиран през август заради блокирането в пандемията от COVID. В този облачен ден откриваме една много слънчева мозайка. Дело на, както стана въпрос, на дипломант от катедра стенопис. Искам да изкажа благодарност на община Велико Търново за финансирането на проекта, т.е. цяло финансиране от общината. И специални благодарности към Елпида, която в условията на тежка пандемия успя да се справи с този сравнително голям и сложен задача. Поздрав към авторката Елпида отправи и Росица Димитрова, директор на дирекция социални дейности в община Велико Търново. Специално на Елпида за това творчество, за този талант и за това прекрасно нещо, което ни подарява за времето напред, да му се радваме и сега, и за много години напред. Полет на въображението е всъщност дипломната работа на Елпида. Тя започва първо със реденето и после полагането, което отнема повече от месец. Материалът е стъклокерамика, както има и стъклени фрагменти. Много подходящ за такава среда заради ярките цветове и тонове. Колко долу горе са елементите? Хиляди, колко долу горе? Не съм ги борила парчетата. Да, то парчетите са квадратни, ние си ги изрязваме парче по парче, редим, избираме кое къде ще е. Няма точна схема на формата, на... Какво е посланието на това цялото? Дипломата ми работа е Полет на въображението. С тази творба исках да помогна на най-малките да развиват своето въображение малко чрез елемента на играта, като един голям пъзел с скрити вътре животинки. Нали, в началото, като го погледнат, виждат слънце, облаци, но когато се приближат, тия облаци не са облаци, а котенца, мишки, корабче, хартиено лети в небето. И още повече, като се вгледат, виждат вече, че по слънцето лази охлювче, калинки, животинки. И се надявам да им е интересно и да им харесва.